Здравейте! Днес ще ви запозная с създаването на учебната дейност тест в платформата Училището БГ и нейните основни настройки. Най-напред трябва да влезем в режим на редактиране, което става от бутона Включи редактирането, намиращо се в блок Настройки в лявата част на нашия екран. Избираме добавяне на дейност или ресурс и от менюто, което ни се показва, намираме съответно дейността тест, маркираме я и натискаме бутона Добавяне на тест. От тук нататък започва влизане в режим на настройки. Първото задължително поле, маркирано с червено бутон, с червена звездичка, е име на теста. В случая ще въведа неутрално име на тест. Това е линка, който ще бъде видим на страниците на вашия курс и от който ученици ще влизат в теста. Във въведение мога да дам инструкции на моите ученици, които биха могли да бъдат в текстова форма, както в момента. Виждате, бих могъл да ги запиша като аудио или видео файл и да ги вградя чрез вкарване на Moodle Media. Препоръчвам да не бъде отбелязвано, да не бъде чеквано поленцето, показано описанието на страницата на курса, тъй като това само ще утежни визията на вашия курс. Така или иначе тези инструкции ще бъдат видими след като ученика влезне чрез линка име на теста вътре в самия тест и тогава на място разбира това, което трябва да направи. Настройки във времето. Напред са настройките за време, от кога и до кога теста ще бъде достъпен за учениците. По подразбиране тези настройки не са маркирани, това означава, че тестът е постоянно достъпен. Т.е. ако вие създадете тест и не се възползвате от опцията отваряне и затваряне на теста, този тест ще бъде постоянно отворен. Ако желаете обаче, той може да бъде достъпен само за определен времеви диапазон, който зависи изключително от вас. И като продължителност, както виждате, месеци, дни, часове. Аз в случая ще дам 1 час продължителност като време. И следващата настройка е времето, за което трябва да бъде изпълнен теста. То отново зависи от вас, тъй като ако не е маркирана това бутонче, тестът ще бъде изпълняван, може да бъде изпълняван през цялото време, докато е достъпен. Следващата настройка е какво да се случва с въпрос с опитите, след като времето изтече. Полезна настройка е започнатите опити се изпращат автоматично. Това означава, че учениците, които работят в момента върху теста и таймера за обратно броене започне да отброява последните секунди, при тяхното изтичане автоматично ще бъдат изпратени техните отговори. Оценка. Най-напред имаме опцията да категоризираме оценката. Това зависи от нас. Ако сме създали в книгата с оценки различни категории тестове по трудност, можем да обвържем с съответна категория в книгата с оценки. Следва настройката за брой опити. Тя зависи от целта, която си поставяме. Ако изпитна цел, ние ще разрешим 1 опит да бъде правен върху теста. Но ако имаме други цели, например да проверим до каква степен ученици са затвърдили знанието, къде се объркват, кои дистракторите ни работят пълноценно и как учениците са усвоили материала, то тогава можем да заложим по-различен брой опити, 2 или по наша преценка. В този случай имаме възможност да обвържем и оценяването с по-голям брой методи, например средна оценка, първи опит или последен опит. Разположение на въпросите. Важна настройка. Можем, в зависимост от това дали теста предполага логическа последователност от първи към втори, от втори към трети въпрос, ако по този начин е конструиран теста, то тогава трябва да запазим настройката, както в прозореца за редактиране.
Ако обаче не изисква подобна логическа последователност, бихме могли да заложим случайно разбъркани. По този начин всеки един от нашите ученици ще има индивидуална персонална подредба на въпросите на случайен характер. Също така е важно дали всички въпроси ще се визуализират на една страница, което не е добро, тъй като учениците имат възможност да скролват и да си помагат взаимно. Но ако заложим настройка за всеки въпрос или примерно максимум 3 въпроса на страница и дадем метод на навигация последователен, практически ученици нямат възможност да взаимодействат, така че да могат да си подсказват, тъй като въпросите са случайно разбъркани, всеки, за да премине на страница, на където съответно е въпроса на неговия съученик, на който той да отговори и да му помогне, той за целта трябва да премине през своя тест и да реши всички въпроси, тъй като метода на навигация е последователен, не би могъл да скролва. Поведение на въпросите. По подразбиране е зададена отложена обратна връзка. Най-напред също така по подразбиране е разбъркване във въпросите заложено, което означава, че дистракторите А, Б, В, Г всеки път се разбъркват. При отложена обратна връзка означава, че ученика ще получи информация едва най-рано след като тестът е приключил. Бихме могли да въведем и незабавна обратна връзка, което означава, че учениците по време на опита ще получават информация. Каква е информацията, която могат да получават? Това зависи от нас чрез настройките за преглеждане на теста. Те са в 4 момента във времето фиксирани, по време на изпълнението, след изпълнението, по-късно докато теста е отворен и след затварянето на теста, което е най-така консервативният вариант. Незабавната обратна връзка дава възможност на ученика по време на решаването да види дали е отговорил вярно, колко точки съответно е получил, специфична забележка, евентуално ако от преподавателя е зададена, общата забележка, както и верния отговор. Ако той е сбъркал, да му бъде даден и верния отговор. В наши ръце е да преценим коя от тази информация ще оставим за ученика. Може би дали е верно, дали е отговорил вярно или не е вярно. Но някакъв път, в зависимост от целите, които си поставяме, бихме могли да му дадем и верни отговори, след това да проверим при повторното решаване дали това знание е усвоено. Ако заложим, отново върнем режима отложена обратна връзка, забележете как тези настройки губят своето значение. Режима на показване ни дава възможност да определим дали да се покаже снимката и в какъв формат на потребителя и как да се визуализират оценките. Допълнителните ограничения можем да обвържем теста с парола, която учениците трябва да имат, за да влезнат. Много полезно е, ако правим теста в изпитен формат в рамките на училището ни, да въведем мрежовия адрес на училищния сървър и така ще сме сигурни, че само ученици на територията на училището са изпълнявали теста, а никой отвънка не е имал достъп до него. Настройките принудителното отлагане между първо и второ изпълняване в случая са достъпни тогава, когато сме заложили повече от един опит. Можем, както забелязвате, да изискаме втори опит да бъде направен след определени часове, минути и дори дни и седмици. Цялостната забележка дава възможност на преподавателя да изработи една много прецизна скала на оценяване, където в граници на успеваемостта върху теста от 100 до 95%, например, ученика ще получи оценка 6.00. Тя може да бъде дадена освен в цифров и в текстови формат, заедно с една кратка рецензия. И така
въобще от 0 до 100% много подробна таблица за всяка може да бъде изработена от учителя. Запис и показване. Все още няма добавени въпроси в теста. Как става това? Може да видите в видеоръководството банка с въпроси. В момента ще покажа как бихме могли да въведем допълнителни уточнения за групи и индивидуални потребители. Ако работим преподаваме на 2 или 3 класа, които са ни разпределени на групи вътре в рамките на нашия курс, имаме възможност да добавяме допълнителни уточнения за група. От падащото меню избираме съответната група, на която можем да въведем допълнителна парола, някаква, по наша преценка, време, в което тестът да е достъпен само за А клас. На А клас бихме могли да променим броя опити и при запис ни се изписва пълна таблица с групите, на които ние сме разрешили теста и техните и параметрите, при които това е направено. Някои от учениците е възможно да са отсъствали и бихме могли на тях да им разрешим също така да направят теста. Директно можем да изберем от тук да уточним потребител или пък ако са повече, а те сигурно са повече в рамките на училище, чрез търсачката много бързо да го намерим. Например, ето пиша 5 и веднага всички, които започват със съответната буква или изписах името на ученика, той ще бъде намерен. По същия начин мога да задам парола на ученика, някаква, по моя преценка, която той ще получи. Мога да въведа нови уточнения, ако са повече от един учениците, или съответно да се върне и по същия начин ще имам индивидуалните потребители на съответно на моята табличка. Връщам се в курса, където проверявам линка вход към теста, всичко е наред, от тук нататък остава да бъдат добавени въпроси и тестът да бъде изпълнен.